Здравейте! Аз съм Нелиса и се намирам в центъра на София. В разгара на предколедното пазаруване и купуването на подаръци дойдох да разпитам хората дали биха подарили някаква техника от сорта на телефон, лаптоп или таблет за подарък и каква сума биха похарчили за него. Аз отивам да разбера кой е слушал тази година и кой какво си е пожелал от дядо Коледа. А през това време вие отивайте и се абонирайте за канала на HOP.BG. Бихте ли подарили техника за коледните празници на вашите близки? Разбира се, стига да е нещо, което той го няма, защото си има всичко. На себе си да, на близки не. Не заслужават. Не. Бих? По-скоро книги, нещо интелектуално. Не. Моите близки не са по техниката. Си да има нужда. Ако има нужда, ако не. Зависи колко са слушали през миналата година. Не. Да. Да, бих. Не, аз съм антиподаръци. Антиподаръци? Излишно харчене на пари. Не. Да, разбира се. Разбира се? Да. По принцип да. Най-вероятно не. Защо? Не се налага. Не ми идва да им подаря. Да, бих. Какво би им подарил? Телефон, лаптоп, таблет, например? Смарт часовник, телефон. А вие смятате ли да подарите техника за празниците? Или пък искате на вас да ви подарят? Кажете ни в коментарите. Каква сума смяташ, че е разумно да похарчиш за такъв тип подарък? Около 2000 лева. Баба и дядо по 100 лева стига толкова. Човек може и за 5 лева да е щастлив. За телефони до 1000 лева, за лаптоп аз вече, защото работим с тази апаратура, там вече по-големи суми. Много зависи до човека, ако е някой близък, няма значение парите, но според мен някъде до 100 лева е добре. Да, ясно също не. Не знам, всеки има различни възможности. До 1000 лева. Зависи от човека, но за много близък човек до 200 лева бих дал. Зависи, ако е за някое детенце мъничко, нещо по-детско, по-скромно. Аз харесвам Samsung по принцип, така че не знам, 800 лева, 1000. Голям финансов размах не разполагам, така че нещо по-дребничко, тип може би слушалки, някакъв аксесуар към телефона. 200-300 лева. Зависи, ако как аз ги обичам много, може да е 2000 лева, 1000 лева. Зависи от възможностите, така че да не е... По-добре са символичните подаръци. Колкото струвате цените са обявени. Зависи от бюджета и от човека, от получателя. Няма значение. Отново е до предпочитанията на човека, според мен. Съответно и моите възможности, но не го гледам от тази гледна точка. А подарявате ли техника по други поводи? Не, техниката е особен подарък, поне в моите очи. И аз не смятам, че това е адекватен подарък за дали било рожден ден или... Да, ако имам възможност, бих. Да, естествено, за рождени дни, например. Купуваме си вкъщи постоянно нещо ново. За на брат ми рождения ден, моето семейство му купи нов телефон. Не, по-скоро не. Разбира се, подарял съм мишки много пъти на мои близки приятели за рождени дни, имени дни. Да, рожден ден или начало на учебна година. Да, разбира се, за рожден ден. Първият случай, за който се сещам, е доста отдавна и беше просто лаптоп, защото вече не ми трябваше. И една приятелка просто се обади, че и трябва. И аз казах, имам втори. И го подарих. Да. Страхотно. Доколко знам, свърши чудесна работа. Това е важното. Да. Добре. Миналата година на брат ми за Коледа му взех едни слушалки. А харесвате ли на вас да ви подаряват техника? Да. Кой не обича? Никога не отказвам. Със сигурност, да. Разбира се. Който ме пита винаги, ако трябва да ми подари нещо, или лаптоп, или таблет. Да, не държа, не съм от хората, които подаръците са им нещо супер важно. Има два типа хора, според мен. Едните да дават, а други да получават. Аз съм от първите. Какъв ти подарък да е? Да. Зависи. Малко ми става неудобно, но... Да, защо не? Да. Може да се каже, но не знам как да отговоря на този въпрос. Обичам подаръци, но стига да са от сърце, няма значение какъв е подарък. Ако сега дядо Коледа те гледа, какво би си пожелала от него? Здраве, любов и много близки хора. Тайна. Световен мир. Една палачинка с шоколад. Бих си пожелала много здраве на малките дечица, да няма болни деца, да няма разбити семейства, да има по Коледа само щастливи моменти. Да ми купи самолетен билет до Лаос. Здраве да има, че да продължаваме напред, да имаме сили да вървим напред. Здраве и пак здраве. Аз имам нужда от нов лаптоп, понеже му е много стар и много бавен, е необходим за работа и ще се радвам да ми подари дядо Коледа нов лаптоп. Спокойствие, щастие и здраве. Здраве. Нямам някакви конкретни желания. Подаръка си е подарък, така че каквото е да е. Да сме живи и здраве.
В момента смятам, че си имам всичко, но бих си пожелал моето семейство да е живо и здраво най-вече и това е. PlayStation 5. Компютър. Пътуване в Рим. Kindle, такъв електронен четец. Здраве. Това е Преди най-важно. всичко здраве и любов. Това е. Те е щастлив. Той да е щастлив. Добре, благодаря ви. Не забравяйте да разгледате и останалите ни видеа в канала в YouTube и естествено да се абонирате за него. До скоро!